можем ли да твърдим, че историята на българското кино, историята на българския театър, на цирковото изкуство, ако искате, крият необикновен потенциал, който е в помощ и в услуга на съвременния моден дизайн. Неоползотворен потенциал. Да, определено съществува такъв потенциал и това определено всичките тези дрехи от всичките тези изкуства биха спомогнали за развитието на модата и в съвременната мода, в ежедневната. Това би правило хората по-различни, по-уникални. Това е общо взето. Какви са следващите ви стъпки? Какво смятате да правите от тук нататък? Ами, ще подхванем някакви нови проекти. Аз очаквам с нетърпение да видим какво ще следва, тъй като наистина с всичките ни колеги, ние сме малка част тук, но всички бяхме еднакво ентусиазирани. С голяма радост направихме този проект с Винтиджа, така че за напред ще подходим пак така. А самите специалисти от киноцентъра, с които работихте, те оказаха ли ви някаква конкретна помощ? Изобщо как стана синхрона между вас, младите творци от една страна, от друга? Не ги нарича музейни работници, но все пак това са костюмографи, хора, които са запознати в детайли с нещата. Да, определено голяма помощ ни предостави Руми Трошанова, за което много ви благодарим всички. Тя помагаше с всичко, което разполагаше. Дори помагаше за част от реставрацията от дрехи. Примерно в моменти, в които ние не можем да се справим, все пак нали, не сме професионалисти, но тя поде доста голяма част от работата и много ни помогна. Радвам се. Това бяха студентите от Националната художествена академия, с които разговаряхме за последния им проект Vintage 2008, надолу по стълбата, която води нагоре. А сега идва ред и на нашата рубрика Fashion История.